хора, тук до мене прави клип, двоен клип правиме Стронгмен и Форсмен. Аз съм Стронгмен. Форсмен е тук до мене и сега пускаме Майнкрафта. Ай този. Мани го този не е човек. Айде, това беше брат ми нещо. Малко е. Добре, Марко Ройс. Те знаят Марко Ройс. Трябва да се пише на тема Стронгмен, защото Марко Ройс още. Добре, хора, не сме се развили. Кой знае колко с много, но все пак по-добър колкото ще даже. Сега как ще се ядосаш, като видиш Стефчо? Аз да се Няма да махам. го бил, нали? Няма да го убиш, ама като го се ядосаш, пак няма да го убиш, нали? Защото знам, че се ядосаш. Аз мога да бъдат други. Аз ти казах кой е на них. Без умите, брат. Без умите, брат. Помощ. Бате! Кой ме удря, бе? Добре, хора. Лека да. Изкопираха ми името. Хубаво, че не им го изкопирал правилно. Ще си легна. А ти няма да може да легни. Ама няма да можем да се наспиме. Мърро, направи му нещо. Кой ме удря, бе? Ама ще ми дам живота. Ама не дей, аз съм го написал. Да, що? Няма да и как само да се напиши. Остай сега, няма значение. Добре, лягай бързо преди. И без това, твоето е написано на едно. На Стечо е написано по едно, твоето е написано съкратено. Чакай, че има думата. Хора, аз съм на малко и трябва, на малко живота трябва да храним. Братя, съм нещо много зле, защото този форсмен, така наречения форсмен, като удря. Хората, ти избяга след леглото. Убихте ме, бе, мърловци! Помощ. Убихте ме, бе! Хора, трябва да защита леглото. Бяха защити мерки срещу леглото. Аз ги взех. Моята ръка. Седай сме ги да може са. Стягайте. Гърката изчезна. От това. Присядайте. Ей, спортсмен. Махай се. Ти си истинския спортсмен. Жужаш си истинския спортсмен. Виж, не намери си айтем. Мийте си айтема. Ай, ти ме уби. Добре, хора. Повече няма да те биеш, защото ти ме уби един път. Ай, повече няма да те убивам. Влезни си, мърле. Моля ви са. От малко мога. Ама добре, дай ми въдицата, нали кажеш, че имаш въдица? Хайде, Гледай, опа. Дай ми я! Добре. Долу е риба. Ма долу на мобове съм клипали такива. Никъде има. Ама ти дори не вземе. Ама ти ми я взе пак! Аз ще направя. И кон! Чакай, що да пак в честа. Кон! Няма да избягаш сайти ми, бе. Не, бе. Стефи, не дей! Няма да взимаш нищо. Не взимай нищо. аз не съм взел нищо. Всичко взимаш. Не му давай, айде. Никой не го убивай, може да стане. Ай, давай му да взима нещо, ама не му дай да взима тази работа. Конче. Фиш, конче. Фиш, конче. Кой ме вихло гоня? Махай се. Хора, така... Хора, аз ловя нещо.
Хора. Още няма нищо. Аз трябва да видя какво точно има в честа, че май са убедили като търковни пишки. Чакайте, хора. Още няма нищо. Още няма нищо. Опа! Рал Салмон. Нови Рал Салмон. Да изиграме един кючек за Рал Салмон. Как беше? Ще не го помня. Ау. Връщай морковите на мястото. Няма старче без не. Зомби ме запали. Разрева се от бебето. Хора, това някакви смърти сме жестоки мотори. Хора, трябва да приключвам клипа, айде. Колко ти е клипове? Колко минути, бе? Да го приключва, чакай. Чакай, да го приключва, колко ти минути клипове? Шивам се, хора. Още не. Ма колко минути е? 6 и 4. Бил го. Добре, хора. Оказа се, че още Малко ще не е стане. по средата. Да. Още малко. Още не прави друг клип. Сега е вечер. Добре. Хайде. Сега днес почнем да убиваме. Не убивайте старчето. Защото пак ще се разведе. Шегувам се. В кавички старчето, което е на 3 години. Чете, бе. Пете. Добре, хора. Като той е да не го слушате. Шегувам се. Това не е старче. В кавички. Абе, не само го викате. Ръбрете който И е на 5 годинки. хора, нашата ще направя един вкус и един мен. След ще бъда топ крипар. Ще бъдеш топки. Крипара. Хора съм специалист по времето на крипаре. Трябва да ги биеш много силно. Трябва да ги караш лека по лека. Лека по лека и просто да стоиш майката на жур. Лоренце! Опалянка! Как беше кичека за Ралфиш? Че не какво мия? Оле! Че е пак нових. Ралфиш, Рал Салмон нових. Добре, Рал Салмон. Аз съм Сумон! Кул. Що? От, така крава нещо много силно задържи. Та крава. Ще ражда. Заплатата видях. Кой там е бите в къщата? Отиди в честа. О, няма нищо, аз го взех. Ако няма нищо, аз го взех. Клок на гората. Не, аз убих и взех всичко. Така. Къде ходиш там? Мога ще папам. Папа. Не пипай там! Там не барай, там не барай. Там не пипай. Возе. Нищо не е взел. Да, нищо не си взел. Излага. Ти излага. You're liar. Се ви не рави. Ама исках да видя какво държиш. Нищо сте гайде, повече няма да те убивам. Удари ме за отваряне, мърло. Мърля съм. Знам. Дай да умърля съм хубаво. Аха. Аз отивам при моя оазис да ловя риба Добре. във формата на сърчице. Тако. Заготвя да е. Кой като лови отровна риба? Зачи. Отровна риба как да ловя? Аз не мога да я ловя. Тя сама идва. Няма как само да... Аеродинамични. Да искам да... Че помня ще направя един епизод пак това шурел. А от тогава... Имаме беззък, просто тъп мъзен. Ники, виж какво съм О, само фиш, пундака. Ей, браво. съм оставил. Добре. Аз ще си взел всичко. Окей. Ти просто защото ти умираш най-много, затова ние ти даваме да го айтеми. Не, не увеличаваш, ще провалиш клипа. Де, бе. Пускай Спанч Боб Квадрат играш.
в момента дават спонжово квадратни гащи. На брат ми му се слуша. Ако чуете някакъв звук, не се очудвайте. Опа, тук ще изпуснах една риба нагоре. Добре, хора, тук съм си посадил дървета. На тебе колко минути клипа? 11-12. На мен е 10 хора, и нещо. след още една минута спирам. Спо. А пък аз почнах по-рано ще видя, защото, нали, чаках да влезе и всички работи. Да. Аз... Сега гледай. Здрасти, брат. Има на глава всички. Виж ми ръцето. Виж ми ръцето. Чакай, виж, ако влизам в теб си има маска. Чакай само хора да я бият. Поне дай до 14 да направим да спреме. Добре, както Къде искаш. е глава? Чакай само мънеца малко. Стефи, мънеца. Глава трябва. Да не, чакай мънеца. Абе хора, мънеца, аз съм направя нещо друго. Аз имам 2 ралфиш и 2 салмон фиш. Абе, не тук. Абе, аж по. Напредам. Абе, тук. Абе, хора, отварям върху когато не видим и влизаме. Няма да отварям. Аз да отварям да някой да нападне. Въобще ендър да влезе. Въобще там чупат върху. Накъде момент чак чупа върта. Ей! Къде става по-сумно? Идват зомбита. Наближават си, не са малко. Ау. Нападението на зомбитата. Ето ги долу са. Зомби апокалипсис. Долу на зомби. Наближава зомбита. И те не са малко. Долу има една зомби, Те са страшно много. Има просто една зомби долу. Наближава апокалипсис. Пазете се. Пак си много привлечен. Какво правиш там? Какво правиш там? Чакай, не ми говориш. Питам това през стъклото. Добре. Хора, искам да пробвам нещо, където не знам дали ще Да влезем вътре. Да. Влезни! Не знам. Давай. Умирам. О, фак. Умирам. Как е че трябва го да оживя. Оф, мани вече. Просто да спетол. Какво да махна? И пак ги включи. Да спирам, вече ще паш 15 минути и 10. О, на мен 13-16, айде да спираме Добре, вече. хора, примерно същото и ви казвам чао. Аз гледах Стронгмен, до мен беше Форсмен и това беше всичко за днеска. И Убийте чао! зомбитата.